Днес ще се разходим до може би най-известната зоологическа градина в света. Лоро парк. Той се намира в Пуерто де ла Крус на остров Тенерифе. Разположен е в града и най-лесният начин да се стигне до него е с безплатното влакче, което тръгва от хотел Каталония Лас Вегас всяка сутрин в 9 часа. На всеки 20 минути идва ново влакче. Може от същото място да си вземете и такси за няколко евро, ако не успеете да се качите във влакчето. Обикновено има доста хора сутрин. Ако успеете да се качите на влакчето, ще се насладите на една панорамна обиколка по симпатичните улички в централната част на Пуерто де ла Крус и неговите булеварди. Улиците, като цяло, са тесни и почти навсякъде има паркирани коли. По-голямата част от улиците в града са еднопосочни. Всичко е много чисто и подредено. Палмите, цветята и зеленината са навсякъде и за тях се полагат непрекъснати грижи. Това е най-старият курорт на острова с около 30 000 души население. Тук климатът е влажен, субтропичен и много приятен, особено в края на месец май, когато бяхме тук. Зад тези стени е Лоро парк. Разположен е на площ над 13 хектара, той е дом на над 4000 папагала и изумително разнообразие на животни. Влакчето спира пред централният вход, където се намират и касите. Самият парк отваря в 9 сутринта. Билети си взехме онлайн, за да избегнем опашките, но те се продават из целият град и може предварително да си купите. Цените са 44 евро за възрастен и 32 евро за дете. Не е ефтино, но си заслужава. Посетихме го през делничен ден и влизането беше без забавяне. От служителите на входа може да си вземете карти, за да се ориентирате къде да ходите и в колко часа започват 4-те представления в парка. Още с влизането ще ви обгърне зеленина, екзотични дървета и всевъзможни животински звуци. Горилите бяха изключително интересни. Те също ни наблюдаваха с не по-малко любопитство. Самият Майкъл Джексън е бил посетител тук. Указателни табели има навсякъде.
Подвижна пътека ни отвежда към царството на пингвините. Малките дребосъци бяха малко мързеливи, но все пак много интересни за наблюдение. Някои от тях плуваха в басейна и ако имаме късмет, след като слезем на долното ниво ще ги видим как се гмуркат. Това е нивото под пингвините. Ето един дребосък. Повечето обаче седят на повърхността на водата. Този впечатляващ цилиндричен аквариум е висок 3 етажа и около него има пътека, по която да се изкачите догоре. За първото представление за деня, което е на морските лъвове. Показаха много забавни номера, но все пак главната атракция от представленията тепърва предстоеше. Морските лъвове имат 4 представления за деня. А тази маймуна май току-що откри колелото. Време е за шоуто на папагалите. Ще се запознаете с различни видове папагали от цял свят, които ще летят над главите ви, а понякога ще кацат върху тях. Особено забавен е папагалът Марко, който решава различни пъзели и разиграва забавни скечове. Видеоекраните по време на представлението даваха допълнителна информация за видът папагали, който ни представяха и факти за тях. Впрочем, Лоро, както е името на парка, значи папагал. Докато го разглеждахме, видяхме лабораториите, където развъждат и отглеждат папагали с цел да запазят тяхната популация. Лоро парк не е просто зоологическа градина. Това е изследователски център за опазване на животинските видове. Тяхната фондация е тясно свързана с 78 научни организации от цял свят и благодарение на техните изследвания и проекти са спасили 12 животински вида от изчезване. Hyacinth-Ara is the largest parrot in the world. In freier Wildbahn ist er vom Aussterben bedroht. Die Logo-Foundation unterstützt Projekte.
А това е една от новите им атракции, където може да се наблюдават прилепи в естествената им среда. И след роднините на костенурките нинджа идва ред на шоуто с делфините. Тук хората вече са доста повече. Лоро парк има 8 делфина, 4 женски и 4 мъжки. Изумително е да ги наблюдаваш каква връзка имат със своите треньори и колко са интелигентни. Тези специално са от видът розови делфини. Живеят в групи и са изключително социални животни. Достигат до 240 кг, но това не им пречи с лекота да изпълняват своите номера.
Царството на медузите. Много хипнотизиращо е да ги видиш толкова отблизко как се движат във водата. И тук имаме аквариуми, както са кури, така и с малки екзотични рибки. Дойде време и за последното представление, а именно шоуто на орките или косатките. Малко преди шоуто си закупихме дъждобрани, защото първите 10 реда са така наречената мокра зона и там е най-забавно да седиш, както ще видите след малко. Орките също са от семейството на делфините и са изключително интелигентни. В Лоропарк те са 3. Те комуникират с треньорите си чрез жестове, звукови и светлинни сигнали. Да видиш как тази огромна риба скача на няколко метра пред теб е много вълнуващо. А момчето с шапката взима грешно решение и след малко ще го разбере. Така му се пада след, като телефонът му е по-интересен. La principal diferencia entre machos y hembras es que el macho posee una aleta dorsal larga y recta, mientras que la И започва голямото му крене.
За съжаление, на 24 декември 2009 година по време на репетиция за коледния спектакъл на Лоро Парк, 29-годишният Алексис Мартинес е блъснат в гърдите от 14-годишната косатка Кето и той изпада в безсъзнание. Удавя се преди колегите му да го спасят. Така, че въпреки забавните номера това си остава хищник, с тегло над 5 тона, който обича да си хапва делфини и акули и трябва да се уважава. Взимаме си довиждане с орките и продължаваме нататък.
Кралството на коралите е една от новите атракции в Лоро Парк. Подвижната пътека те разхожда покрай аквариуми с екзотични риби и красиви корали. На пода и стените се прожектират красиви анимации. Лъвовете се бяха отдали на почивка. Входът към атракцията Амазония е през няколко завеси от метални синджири, за да не бягат папагалите навън. Тук от много близко разстояние може да се полюбуваме на красивите папагали, които летят около нас.
А тук над главите ни плуваха акули и скатове. Скоро нашата разходка приключва. В допълнение бих добавил, че за да разгледате напълно парка ви трябват около 5-6 часа. Следващият път ще ви отведем в аквариумът Поема дел Мар, който се намира на остров Гран Канария. Там ще ви покажем най-зашеметяващият аквариум в цяла Европа, но това в следващият ни епизод. А сега се насладете на тези малки немота.